почти всеки човек си има любимо занимание или хоби, което го разтоварва през свободното време и го кара да се чувства щастлив. В днешното издание на предаването «Знаете ли как?» ще ви запознаем с пловдивчанина Георги Иванов, който вместо куче или котка за домашен любимец отглежда гълъби. Всички древни народи претендират, че те първи са се умяли да опитомят гълъба и да го използват като домашен любимец. Знаем Китай, Индия, Египет, но в Египет благодарение на пирамидите е запазено най-много информация до наши дни. И затова ще започна. Там е писано, че от преди 5000 години египтяните са се умяли да използват добрата ориентация и привързаността на гълъба към дома му и са ги пускали от доста големи разстояния, най-вече по време на мореплаване, по време на войни, при разливането на река Нил. Те са ги пускали, за да информират вътрешната част на страната, че идва някакво бедствие да се вземат мерки. При султан Нуридин той е държал да бъде информиран какво става и цялата му държава. Той е бил владетел по това време и наредил във всяка една област да има построени гълъбарници и да се развъждат гълъби с цел информацията, бързата пренасене на информация. Не е имало мобилни телефони по това време. И ще си върна още малко по-назад. Значи легендата разказва, че бога на войната Марс, когато е започнал поредния си военен поход, той е забелязал, че в шлема му са свили гнездо двойка гълъби. След като ги е наблюдавал известно време, той се е разколебал и отказал войната и от тогава мира. От тогава гълъба е станал символ на мира. По-късно френският художник Пикасо го нарисува в полет и от тогава си има, затвърждава се неговия символ, белия гълъб в полет. И това са просто някои недоказани символи, но все пак по плакати някога, по манифестации, по реклами се е ползвало много това нещо. По край гълъбите изучи генетиката и мисля, че въпреки, че никой в рода ми не е бил гълъбар, аз още от дете много обичах гълъбите и помня първи и втори клас, когато се върна в души, аз сядах пред нечия гълъбарник и ги наблюдавах. Въпреки, че аз нямах, значи първите си гълъби преди 60 години съм ги донесъл. Качвах ги по тавани, по дървета, разни клетки им правих такива недостъпни за другите хора. И така започнах. В Пловдив, Пазарджик и региона най-популярната порода гълъби е пазарджишкия гълъб. Той е най-многобройната българска порода гълъби. Смея да го кажа със сигурност, защото водя статистики. 40-50 хиляди пръстенчета раздавам за тази порода. Понеже пръстенчета аз ги раздавам на сезон. И една малка част от гълъбовете опръстеняват. Може да си добиете представа от това нещо, каква бройка гълъби се произвеждат, млади гълъби за това за годината. Всяка година пръстенчета си е с отбелязана година и номер, пореден номер, 6 цифрен. И така, провеждаме състезания. Значи имаме национална федерация на високолепците и продължителни породи от местните породи гълъби, тази порода, пловдивската и пазарджишката, постигат най-добри резултати. Докато в миналото аз съм, тъй като засегнах ти така нещата Пловдив, Пловдивският клуб на гълъбовидите е създаден 1984 година. И от тогава до сега ежегодно провеждаме изложби в Панаира. Панаирани град ни предоставят прекрасни условия и прекрасни възможности. Най-добрите в България, които се предоставят. Тази година наскоро завърши поредната изложба съвместно с природа, лов и риболов. Представяме нашите гълъби. Това е един повод да поканим приятелите си, да дойдем, да се видим, да се съберем, да си кажем по една добра дума. Знаете ли, при нас е интересно, че ние, за разлика от политиците, не се делим на възраст, няма при нас възрастови граници, религиозна принадлежност или партийна принадлежност или професионална принадлежност и така нататък. От лекара до последния безработен, ние се чувстваме равно и с удоволствие събираме и беседваме за гълъбите си часове наред.
Що за човек е гълъбаря? Един човек е широко скроен, който му е много по-лесно да се разбере с гълъбите и животните, отколкото с хората, защото гълъбите имат много ясни правила, много по-благородни, както едно куче, един гълъб, една котка са по-благородни от хората. И няма задни мисли, няма мисъл за отмъщаване, за гонене на злоба и така нататък. Те просто са добри едни към други, имат си ясни правила, имат си птици, те са териториални птици. Хубавото при тях е, че когато една двойка се създаде, тя е до гроб. Той е символ на семейен живот. Трябва един е да изчезне, да почини, да, и тогава те се разделят. Само смъртта може да ги раздели. И затова отскоро започнаха младоженци да пускат ято гълъби, когато се женят. Това ни достажа, защото те съвсем некомпетентно боравят с тях и често крила, пера, чупини и така нататък. Не знаят как да ги държат, как да ги хванат, но ние се радваме, че гълъба става популярен и става ми известен, защото в всички други държави, дори в други градове, гълъбовътството е уважавано занимание, а тук в Пловдив, като искаш да обидиш някой, му казваш гълъбар. Една птица не може ли да се изяде, да се опече, ни дава ли яйца, месо, вълна, тя не трябва да съществува. За съжаление, българинът ги е живял в бедност и търсил килипера, както Алеко Константинов го описа в романа Байгани. В тази връзка скъпо хоби ли е гълъбарството? Да, скъпо хоби, но то се отплаща. Турците имат една приказка, но няма да я цитирам по телевизията, че хобито, за хобито цена няма. Значи всеки един човек има някакво хоби. И един плете гоблени, друг ходи на лов, трети ходи в кръчмата, четвърти някъде другаде. Човек не може да живее като компютър, да бъде строго профилиран и да бъде като робот. Той трябва да има някакъв отдушник, нещо различно, нещо... А най-приятно е, когато печелиш от хобито си, за съжаление от гълъбите не може да се печели, специално в България. Защо? Няма ли скъпи гълъби, както примерно в много други сфери? Безспорно има, но хората са гладни и бедни и не могат да си позволят да дадат истинската високата цена за един гълъб. А ние сме едно такова общество и много често или почти винаги си подаряваме гълъби. Ето, днес се беше върнал един гълъб, който съм го подарил на приятел, на стария председател. Аз съм повече от 20 години председател на Пловдивския клуб. Той ми се обади, дойде, взима си го сутринта. Хубавите, ценните птици се подаряват, защото ако се дадат на неопитен гълъбовът, той ще ги унищожи. Много трудно се създава една птица, която да лети 8-10 часа и да оцелее да ни хвани сокола. И да спечели състезание и да се подари на някой или да се продаде. Тогава на какъв човек не бихте подарили гълъб? Как да ви кажа, на не специалист, който не знае, не може да го оцени и няма да се грижи за него. От лоши хора гълъбари не става. Дори Чарлз Дарвин е казал, че никой не може да си представи какви природни дарби трябва да има заложени от човека и колко много информация му е нужна, за да стане истински познавач на гълъбите. Многообразието в този вид птици поражда и спора, а магията на гълъбовътството е да спориш, защото гълъбарят с приказки се храни, разказва Георги Иванов. Има ли съперничество между отделните гълъбари или между отделните градове, които хората гледат гълъби? Да, ние се наричаме гълъбовъди, гълъбари са тези, които по-посредствено си гледат гълъби. Тия гълъбовъдите са хората, които на научна основа поставят всички неща. Ние се събираме, както ви казах, в нашето дружество, веднъж в седмицата им да решим някои текущи въпроси, взаимно се обогатяваме. Всеки един от нас знае нещо, което другия не го знае, споделиме или ако някой от нас има някакъв проблем, поставяме го на масата и всеки казва, да, аз го имах, така го реших и така трябва да го решим. Значи това ни сближава, това ни прави приятели, без значение, аз ви казах дали е туршин, циганин, българин, арменец или така нататък, скоро от Сирия имахме гости. Значи, съперничеството е както при спорта. Има един такъв девиз, че побеждава и за да те уважават. И затова ние провеждаме състезания. Значи, аз направих една статистика преди да дойде тук, имам и си интернет страница, в нея е публикувано. За миналата година говоря за България. Не само за Пловдив, но бълшинството от тези състезания са проведени над 500 състезания.
Не знам една спортна организация дали може да се похвали с такова нещо. Ако ви интересува, мога да кажа отделните класове и групи, къде това е вече за специалистите. По-скоро за не специалистите да ни разкажете как протича едно състезание с гълъби. Значи имаме си правилник, който е публикуван, който се актуализира, усъвършенства и подобрява всяка година. Всеки един гълъбовът, когато види нещо нередно, той публикува в нашия сайт и декември месец се събира, правим общо събрание, цяла България представители има и всеки защитава своя район и се коментира кое предложение е удобно да се вземе и кое не. Значи правилникът е създаден преди 30 години, в основата си е същия. Направиха се някои промени, после се вързаха старите неща в Стара Загора и този правилник ни ръководи цялата наша дейност. Но за различните видове гълъби има различни видове състезания, така ли да го разбирам? Правилник е един и същи, само за английския типлир, той понеже е по-дребна порода от нашата и той е най-добрият летач в света. Стига до 20, до 25 часа, до 30 непрекъснат полет. За съжаление нямаме такъв ден, северните народи го имат и затова се го създали. Има клуб на типлири в България, така. А вашите гълъби? По принцип, тук гълъбите в Пловдив, в Пазарджик, те до колко часа летят? Гълъбите в Пловдив летят добре всяка година. Значи за тези състезания, които ви казах, 500 проведени за тази година, се дават 6 купи за тази порода гълъби. И винаги половината от 6 купи, при минимум, се взимат за Пловдив. Тази година аз взимах двете и има Митко Кулев, мисля, още една е зима. Трябва да погледна класацията, ние погледнах да ви кажа, но това е всяка година като традиция Пловдивския клуб взима минимум 2 или 3 купи, общо 6 за цялата страна. А гълъбите, капризни птици ли са те? Да, зависи за какво се гледат. Значи ако искаме тези гълъби да поставят някакви рекорди, да покажат всичко от себе си, това, което го имат в себе си и могат, има много строги правила, които трябва да се спазват. Основното нещо е хранене. Значи, като всеки един състезател, като един състезателен кон. Аз започнах да се мислим преди 35 години, бях в една конна база и взеха да му обясняват кой кон как го хранят. Викам, защо е при гълъбите да не е също и това са състезателни кони и там. И така. Значи гълъбите има на запад, защо не и тук, над 15 вида храни. Значи, когато отглеждат малки, се хранят с различна храна, когато са подрастващи с друга, когато предстои да снасят с по-лека храна, да нямат излишни килограми. Зависимо от това какво желая да постигнат гълъбите, аз сменям храната. Значи храна майченото отделение, където се отглеждат малки. Слагаме една четвърт от храната да бъде гранула, специално за гълъби гранула. Понеже е студено все още времето, не е зима, първите дни на пролета сме, слагаме царвица, защото за калория да могат да се топлят. Така нареченото английска царвица сорго, пак заради студеното време и заради малките. И традиционната наша храна, житото и малко такова, малко рис. Това е за един гълъбарник, за 20 гълъба. С количеството и качеството на храната ние контролираме така, че по време на тренировки да не летят продължително. Рисковите за соколите, теченията да ги отнася и така нататък са по-малко. И преди състезанието им даваме калорична храна, за да може да събират сили и да летят на воля, колкото може повече. Събираме съдийска комисия от 3 човека, значи 2 съдии отвънка и гълъбова да се подписва на протоколите. Имаме си образец протоколи, които попълваме тук на място. Имаме, знаете, че в България сме много лъгани и не вярваме на никой, затова правилата са такива. Една седмица преди състезанието аз съм длъжен да убива
в сайта на федерация и цяла България, всички членове имат възможността да прочитат. И който се съмнява, идва тук, като си покаже членската карта, може аз изобщо да не го познавам, че е член на федерацията, към еди кой си клуб, съм дължен да го покана, да седне, да гледа и да съди, и той заедно с комисията има право на съвещателен глас. За да има строг контрол, да няма свободни приказки след това. Да, гълъбите са му летяли много, ама никой не ги е гледал. Той си ги е написал е така тези часове. И това обикновено тук не толкова от контрол, колкото любопитство идват приятели, дори от Северна България са ми идвали хората по време на състезание, им да видят гълъбите, им да се видим ние. Това едно състезание става един празник, един повод да се съберем, да си поговорим. Тук има провизирана скара. Опечен по нещо и това е. В момента Георги Иванов, който е и председател на Националната федерация на високолетците, гледа 30 гълъба, които са основното му ято. От него Георги избира състезателите си. Пловдивчанинът е категоричен, че постиженията на гълъбите в надпреварите до голяма степен са резултат от грижата на стопанина и тренировките. А пускайки ти гълъбите да летят докато тренират, те връщат ли се тези гълъби? Знаят ли си, че трябва да си дойдат? Почти винаги. Те искат да се върнат, но се възпрепятствани. Да ви кажа, после може би ще засегнем темата каква е мечтата на един гълъбовът. Специално за пазарлишкия гълъб и за всички летачи, мечтата на всеки гълъбовът е да постигне 5 основни качества на породата. Първото е да лети много. Второто е да оцелява. Тук влизат гълъбите, остават нощно време. Аз ви казах, тази нощ, предната нощ, имах останали гълъби пред нощта. Виждат си течение, циклони минават. Има едни цебета, тук не виждам такива облаци, които създават мощни течения. В авиацията не си допуска огромните летателни птици на бойната авиация да ги доближават 10 км, защото стават на парчета. Значи това са много мощни течения, които смъкват гълъбите нагоре и ги хвърлят на голяма височина, пръскат им в дробовете или някъде отстрани и те не успяват да се върнат. След това соколите ни са без значение. Често намираме наши птици чак в Северна България. Тук сме ги пуснали да летат и така. Значи това са двете основни неща за един летач. Третото е да предава наследствените белези и дарби на поколението и тяхното деца да бъдат с тези качества. Когато гълъбът е чисто кръвен, хомозиготен, той ги предава, той доминира. След това цвят. Един харесва бяло, сиво, черно, те са 5 цвята основни и шарин. И на последно място глас. Един обича така да му гука, другото. Значи всеки си работи в някаква посока. Ако един гълъбът успее да постигне всичките тези 5 качества в един гълъбът, което е много трудно, това го споделих веднъж с един немски журналист, той казва интересна работа, казва ние в Германия само 2 качества търсим, да лети и да оцелява и не успяваме да го постигнем, вие как постигате 5? Викам, не, това просто е мечтата на всеки един гълъбовът. Тоест можем да кажем, че гълъбовъда може сам да си селектира какво? Да, в рамките на стандарта имам изработен стандарт, който е признат от Европейския съюз на гълъбовъдите. Ние членуваме и там. Що ми е в рамките на стандарта, колкото повече екстра има един гълъб, толкова по-ценен, толкова показва способността на гълъбовъда с качеството. А вашите гълъби какви са? Пазарджишки гълъби, имам и английски типлир. Летача, аз някога на младини съм спортувал, затова тези, които спортуват, ме вълнуват, интересуват. Не, че не ми харесват изложбения тип гълъби, но когато един гълъб изложбен тип, на него може да му се даде оценка след като стане на 35-40 дни, защото там се оценява пирушината. А ние тук търсим душата, характера, сърцето на гълъб. Да се раздава и да лети до последно, след като се пусне, само трябва да се пусне, не да лети на сила. Той трябва да лети за удоволствие. И да покаже големи часове. Майсторлъка е вече, когато дойде комисията, тогава да ги покажеш, не да си разказваме приказки, какво е станало, както аз сега ви казвам на вас, не смея да цитирам часове, защото телевизията някои ще ме усмеят колко часа, но вчера се дигнаха птиците и днеска слезах в 11 часа и 7 минути. Вчера сутринта се дигнах. Това е добре, доколкото разбирам. Много е добре за времето, че те ни се подготвим. Може би сокола ми помогна, защото вчера 2-3 пъти ги гони гледах.
И днеска два пъти го видях и тук на нивото на кооперация. Когато искаха да кацам, той ги подгони, те се изплашиха, отидаха пак на гълъб. А възпроизвеждането по този начин ли се попълва колекцията на един гълъбовът? Да, да. Въпреки че отскоро, според наредба на съвета, ние имаме право само 50 гълъба да отгледаме. Миналата година съм отгледал 150 гълъба. Както ви казах, всеки един гълъб, както автомобила има регистрационен номер, гълъба има регистрационен номер на крака си. Според броя на пръстенчета аз съм отгледал 150 гълъба. От младите гълъби съм оставил само 10. А малките гълъбчета, когато вече се излюпят, полагат ли се грижи от техните родители и изискват ли пък някакво по-специално внимание младите гълъбчета? Да, както ви казах, има различни храни. Средният ми гълъбарник е детската градина, тук са само млади гълъби, в двата края са майченото отделение. И когато се излипа достатъчно брой малки гълъбчета, не повече от 50, тогава разделям родителите, мъжките отляво, женските отдясно. И по този начин те стоят в продължение на 6-7 месеца през годината разделени, за да ни мъцат. Ем се изтощават, ем тогава аз ги ползвам и за състезание. Стоят разделени. А малките, като направят определена възраст, почвам да ги пускам отвънка и почвам да ги обучавам и тях, защото има състезание с млади гълъби, има състезание с стари гълъби. Кой е бил рекорда лично за вас, който сте поставили по време на състезание за летене? Значи не искам да се заяждам с има си такива хора, които така, както вие казахте, спорите ли се. Веднъж с един пазарджикия поспорихме, тъй като пророк се казва пазарджики, аз съм един от хората, който настояваше така да стане, защото се знае, че Пловдив се пренесе на Пазарджик. Няма да цитирам имена, Коли се казва, Бикяра. Той каза, ти виждал ли си такъв полет, такъв, спорих ми просто на едно от събранията и аз казвам, Илана, еди коя си дата, за да го видиш това, за което казваш, че аз не съм го виждал. Сега съвсем на шега, съвсем такова, той се наложи да замине в чужбина, тогава мисля, че във Франция беше или Италия и не можа да присъства, но рекордът ми е 12 часа и 43 минути пред комисия на официално състезание. Пак ви казах, много е трудно на определена дата, без да се знае какво ще е времето, защото метеорологичните условия също влияят върху птиците. Ако вали духа или това, те ги изразходват на много повече, изразходват силите си. И това ми е рекорда като индивидуално. Тази година нямам, индивидуално имам 10 часа и 30 минути. Два гълъба, първо и второ място за лог ден. Лог ден имам и състезания, пак да започнем състезанията, има състезания с млади, състезания с стари гълъби. Лог дейна е в края на юни месец, когато един е най-дълъг, прави се в целия свят. Ние го правим и с двете породи, с стиплирите и с пазарджишките гълъби. Ако един гълъб е болен, полагат ли се някакви грижи, за да оздравее или просто се оставя? Какво се случва в този случай? Защото сигурно и те боледуват. Да ви кажа, пак във връзка с състезанията, там човек се доказва себе си. Когато са ми болни гълъбите, полагам повече грижи, отколкото за себе си, когато съм Какви болен. Какви грижи се полагат за един болен гълъб? Всичко стандартно, те са живи същества, като хората. Имам доктор Бойджиев, един от най-добрите бактериолози в България. Ветеринарен доктор е, може би е професор, не съм го питал, но пращам гълъб в изследване при него. И той прави, открива причинители на заболяването, прави антибиотикограма и ми казва, ето това е лекарството, с което трябва да ги лекува. Тоест и болния гълъб се лекува с лекарство? Както хората, да, да, да. Лекува се, те са живи същества, дори болести, които ние боледуваме, боледуват и гълъби. А чувала съм, че има някои гълъби, които пренасят по-опасни болести. Така ли е наистина? Има ли опасни болести за човека при гълъбите? Не. Значи, тези болести, които ги има по нас, ги има и по гълъбите. И ако човек не спазва нужната хигиена, да не си мие ръцете или да се замърсява, или да ни поддържа здравето на гълъбите, ако, както забелязвате, гълъбарници съм ги направил от метал всичките, села ни влизат мишките, защото много от болести ги принасят мишките и плъховите. Връбчетата, немците им казват летящи плъхови. Те едат при болно здрави животни и така нататък. Ако се направят редица ограничения, виждате хамбарите за храната ми са метални също, да ограничим мишките да ни влизат, да ни разнасят. А имате ли си любим гълъб от вашите?
Всичките са ми любими. Казах, когато се занимавах тези пощенските гълъби на първото състезание, национално състезание, летях ми от Суботица, границата между Югославия и Унгария. Тук е около над 500 км, сега не мога да сте 570 и колко, мери се по въздуха ние по пътя много повече. Моя гълъб стана национален шампион, той ми беше любим гълъб, снимах го, радвах му се, го подарих го накрая на приятел в Хасково. Когато реших да се отказвам от тези гълъби, защото те имат много повече разходи. Тях не само трябва правилно да ги храниш, лекуваш, гледаш, но имат и много тренировки преди да започне състезанията, да се пускат от 50, 100, 200 км, за да са готови физически за първото състезание. Помните ли първия гълъб, който имахте? Помня да ви кажа, аз ви казвам, че дядо ми имаше стопанство, ферма и ми подари едно козле. И аз я плачех на децата, на майка ми и баща ми, като се върши ваканцията, като ученик, първи, втори, трети клас. Че всички ходят на село, се играят с животните, пък аз съм дядо ми, баба ми, всичките са от града. И те ме изпратиха в едно село плодовито, при баща ми работеше млад мъж. Вика, майка ми и баща ми са самички, отиде там. И аз отидах там. Там срещнах първите си гълъби, донесах първите малки пиленца тук. Къщето тук ги гледах, тук беха за ячарници. И това беха, да съм бил втори, трети клас, 8-10 годишен да съм бил. 10-12 годишен, около 10 годишен. Тогава ги донесах и така започнах и от тогава до сега не съм се разделил с тях. А сменяте ли си периодично екземплярите? Примерно на няколко години да се сменят гълъбите? Трябва ли това, както примерно при други животни? Ами аз ви казах, младите птици ги присявам, така да се каже. Тествам, имам тетрадка, имам тук схеми, мога да ви ги покажа. Как ги класирам и тези, които ни притежават нужните качества, аз ги подарявам на гълъбовъди, които сега започват, защото има птици, които летат по 7, по 8 часа. Това е постижение за нашата порода гълъби. Но, примерно, аз имах 30 мъжки гълъби миналата година, а нямам женски за тях и ги подарих по приятели. Дончо Цончев може би ги е описал най-добре. Обичам ги, дори само защото са живи. Гледам ги сутрин по-будни и по-живи от мен. 300 грамови перушинени доказателства за живота. Наострени, ококорени, предстоим да търсят храна. А какви артисти са само, когато се ухажват? Какво е перчене, гукане, обикаляне? Поклони, закани, обещания. Да, и това са гълъбите. Вдъхновение.